Здравейте, аз съм Зонки. Днеска ще играя една от бравищите от потребителите игри. Започваме. Това е оригиналната игра. Съжалявам, ако лицето ми се вижда наполовина, просто камерата ми е горе, а не долу. И ако си преместя лицето нагоре, просто виждам негативно екрана и не мога да играя. Май не съм нуб. Опа. Това снима ли бе? Добре. Ще се опитам и пак. Няма да се опитам повече от 5-6 пъти, да. Да ми е да го фана. Какво стана? Даже не видях как умрях. И направо съм нерва. Аз съм пълен нуб на тази игра. Вижте, ма постоянно се блъскам. Даже знам как да прави 14. Правил съм по 200, ама преди време. От толкова много време сега за първи път я игра пак. Сигурно една година. Нерва са! Много рано го натискам този екран. Сега ще направя повече от 14. Клеям се. Пак! Ще се опитам пак. И пак. Как аз даже ни го докоснах? И се на 4 умирам. И... защо ли? Умирам все на 2, 4, 6. И те че забравих как им се вика. Чак. От нерви. О, yes, man. Трябва да загрея малко и става. Последен опит. Искам да направя поне 30. Пак ще се опитам. Няма последен опит. Това видео ще стане много късно тогава.
Засърбява! Винаги съм нервна на тази игра. Аз преди като ми лагваше играх така. Я преди на лаг правих толкова колкото правя сега. Обаче в момента не виждам и капка лаг. Клипа може да има лаг, защото то го снимам, а аз като играм в момента не се вижда лаг, поне при мен. При вас не знам как ще е. Я натиснах. И се натиснах топ скорост, затова така. Лагна! Тая игра ме е направена нарочно така да лагва. Дори на най-силните телефони и таблети. Просто самата игра е направена лагваща. А не че лагва от самото устройство. То няма как на Grand Theft Auto San Andreas да не ми лагва, тук някаква няма 800 килобайта APK да ми лагва. Просто невъзможно. Самата игра е направена така. Мисли, че се бусна тук. Следен опит. Но си нерво! То без да исках го направих. Нагоре да отида. Пак? Кое? Ей, направо ще го бъркам с тази игра. Последно. Не лагвай. И клипа, ако ви е харесал, го харесайте, ако искате още се абонирайте. Това беше всичко от мен. Аз бях Зонг. Чао, чао.